дефицитът на витамини става глобален проблем в съвременния свят. Индустриализацията доведе до значително увеличаване на преработените храни, които имат много ниска хранителна стойност. В днешно време получавате много по-трудно необходимата дневна доза от макро- и микронутриенти. Компания ArtLife разработи еволюционен витаминно-минерален комплекс за мъже и жени, като взе предвид най-новите научни постижения в медицината. В основата на Discovery Total е 7-степенната технология за целенасочена доставка на хранителни вещества с бавно освобождаване. Първи етап – биоактивният комплекс съдържа витамин B12, за производството на който се използват пропионовите бактерии. Бактериите се отглеждат в среда без млечни продукти, така че комплексът е одобрен за употреба от хора с непоносимост към лактоза и млечен протеин. Втори етап – действието започва с разтварянето на активната обвивка на таблетката в стомаха. Освобождава се коензимната форма на витамин B12 – метилкобаламин. В тази форма витамин B12 е готов за усвояване от организма и активно участие в метаболитни и ензимни реакции. Трети етап – устойчивата на киселини обвивка осигурява целенасочена доставка на компонентите в тънките черва. Това е мястото, където се абсорбират повечето витамини и витаминоподобни съединения. Четвърти етап – пелетната технология ви позволява да разделите несъвместимите компоненти. Пети етап – липозомни вещества, витамин А и комбинация от витамини B3, B6, биотин и D3. Тази технология осигурява висока бионаличност и ефективност на комплекса, щадящо действие на активните вещества върху стомашната лигавица. Шести етап – удълженото освобождаване на хранителни вещества осигурява оптимална концентрация на активни вещества през целия ден, предотвратявайки внезапни промени, което ви позволява да намалите честотата на приемане на комплекса до една таблетка на ден. Седми етап – фулвиновите и хуминови киселини селективно свързват и премахват токсичните съединения от тялото. Discovery Total е източник на широк спектър от биологично активни вещества, 13 витамина и над 49 минерала. Продуктът е вегетариански, не съдържа лактоза, млечен протеин, изкуствени оцветители, титанов диоксид, като предлага удобен прием само веднъж на ден. Discovery Total е ново ниво в еволюцията на витамините.